В началото беше Бог. Земята бе празна и тъмна. Бог огледа повърхността на света. Време бе нещо да се случи. Да бъде светлина. И земята стана светла. Ще нарека светлината ден, а тъмнината нощ. И тъй, отначало бе тъмнина, а после светлина. И това бе първият ден на света. Покайте се за греховете си. Кръстете се и Бог ще ви прости греховете. Както е написано в книгата на пророк Исаия. Някой вика в пустинята: пригответе пътя за Господа. Пригответе му права пътека. Всяка долина да се изпълни, всеки хълм и планина да се снижат, кривите пътеки да станат прави, а неравните равни. И цялото човечество ще види Божието спасение. Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Ако си син Божий, заповядай на този камък да се превърне в хляб. Писано е: не само с хляб ще живее човек, но и с всяко слово от Бога. Ще ти дам цялата власт и богатство. Всичко това ще бъде твое, ако само ми се поклониш. Писано е на Господа твоя Бог да се кланиш и единствено на Него да служиш. Ако си син Божий, хвърли се от тук, защото в Писанието е казано: Бог ще нареди на своите ангели да те пазят. На ръце ще те вдигнат, да не би да удариш о камък ногата си. Писано е: не изпитвай Господа, твоя Бог. Духът на Бога е върху мен, защото ме е избрал да благовестявам добрата вест на сиромасите,
Пратиме да прогласи освобождение на пленниците и проглеждане на слепите, да пусна на свобода угнетените, да прогласи, че е дошло времето, когато Господ ще спаси своя народ. Днес се изпълни това писание, докато ви го четях. Писанието се е изпълнило. Само Месия може да изпълни обещанието. Откъде да сме сигурни? Съмнявате се и ще ми кажете, лекарю, изцели първо себе си. И ще добавите, направи същите неща в собствения си град, които сме чули, че си сторил в Капернаум. Казвам ви следното, никой пророк не е приет в собствения си град.